Не се отклонявайте нито надясно, нито наляво.
но ходете по царския път. Какво трябва, господа, сега да правим? Какъв път трябва да заобим? И какви средства трябва да употребим, за да излекуваме нашия болен народ и да го извлечем истината на това страшно и безизходно положение. В градината пред двореца седели 3 хубави девойки. Двете играели със златни ябълки, а третата, най-малката и най-хубавата, си подхвърляла не златна, а най-обикновена ябълка. Малкият брат вързал първата и дръпнал въжето 2 пъти. Братята изтеглили девойката, вързал средната, изтеглил и нея. Останала най-малката и най-хубавата. Той казва на своите свети ученици, а чрез тях и на всички, които са се отрекли от света: не притежавайте злато, нито сребро, нито торба, нито медни пари в пояса си и проче, защото златото и среброто са големи врагове на инока и подобно на змия ухапват оногова, който ги има. Как лъчезарно слънцето изтича, как светлината гони нощите тъми, земята се в огнена дрека облича, зората пресветла буди с лъчи. Момъкът рекал на най-малката и най-хубавата: като те изтеглят и видят колко си хубава, братята ми ще се скарат за тебе и няма да искат да ми изтеглят. Тогава девойката рекла: вземи този пръстен, давам ти го, защото ми харесваш. Ако горе се карат за мене, ще кажа, че ще взема този, който ми направи дрехи самотворни. Златна, зелена, светла, кругла, от една страна свобода или смърт. Страшен лъв изобразява, от друга страна с Бог нами напред. Хайде, юначе, ставай и тръгвай, вече си у дома. Не мога да ходя, рязат месо от нозете си, да те храня, докато стигна. Тогава орелът покалил краката на момъка с перата на крилете си. Те оздравели и той скочил и се заплатил към къщи. А там братята му още се карали за най-малката девойка. А сега ви оставям възлюбеният наш брат Григорий за началник и наставник вместо мене, за когото вие всички свидетелствате, че е годен да ви управлява добре и според Господа, и единомислено го избрахте за началник. Ако и да не желае, но поради послушание и смирение се повинува на вашето искане, а след това, когато Бог ви покаже. Заклевам се в честта си, в отечеството си, пред Бога и пред честното събрание на съзаклятието, че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и открия никому нищо до смърт и до гроб. Щом видяла еднака, тя се зарадвала и рекла: искам дрехи самотворни, който ми ги даде, него ще взема. Аз пък от сега желая да пребивавам в тишина и безмълвие,
за да се покая за своите прегрешения и да изпрося милост от Бога. Той, който падне в бой за свобода, той не умира. Не го жалея земя и небе, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Истина е! Истина е. Сетил се най-малкия брат за пръстена, погледнал го и мигом се появили дрехи, самотворни и засяли с чудна хубост. После вдигнали сватба и 3 дни и 3 нощи се веселили от клоните на ябълката, а тя и до ден днешен ражда по една златна